Здравейте, колеги! Днес Българската телеграфна агенция и форум Наука, който издава списание Българска наука, БГ Наука, ще подпишем договор за публикации, които форум Наука ще осигурява в емисиите и специално в рубриката за знание и култура ЛИК, посветени на българската наука. Впрочем, днес е деня на правата на човека, защото на тази дата, през 1948 година, е подписана Всеобщата декларация за правата на човек, един от най-важните документи на Организацията на Обединените нации. Тази декларация, която се състои от 30 члена и е преведена на около 400 езика и диалекта в целия свят, съдържа нарочен член, 27, в който като право на човека е прогласено и правото всеки човек свободно да участва в научния напредък и да се ползва от неговите достижения. Правото да се ползваш от достиженията на науката отрежда голяма роля на информационните агенции за осигуряване на достъп на знание до тези достижения. Това е един голям разговор, който в дните на епидемията от COVID-19 водят на различни форуми по света, конкретно в Европа, информационните агенции, достъпа до които е обичайно платен. А свободният достъп до информацията за COVID-19 и ваксините през последните вече почти 2 години се оказват пример за това, че не трябва да остане само на хартия прогласеното от Всеобщата декларация за правата на човека право всеки човек свободно да се ползва от достиженията на научния напредък. БТА, след промените в закона от началото на тази година, започна да осигурява свободен достъп до цялата информация, свързана с усилията на науката да спре COVID-19. Ние имаме нарочна рубрика за това. От следващия март цялата информация, която не е свързана с авторски права на трети лица или с стари архиви, ще бъде свободна в Българската телеграфна агенция. Ние търсим все повече източници на достоверна информация за българската наука и такъв източник виждаме в утвърденото списание Българска наука и сайта наука.bg. Утвърдено, защото това издание започва още през 2005 година и вече 16 години предлага задълбочени научно-популярни изложения, статии, разработени от българската академична общност. Списание Българска наука излиза всеки месец, отговаря на нашия стандарт за свободно, безплатно разпространение, със свободен достъп. Има добре разработена и Facebook страница. И за БТА е една отлична възможност ние да се възползваме от това, което вече правят нашите колеги в българска наука и да ги подкрепим с популяризиране на техните статии. От друга страна и ние да присъстваме с логото на информационната агенция в техните продукти. Разбира се, всичко това е насочено към подкрепа на други български медии, които популяризират или се опитват да популяризират научно съдържание. Такъв добър пример, например, са нашите колеги от Off News, които имат добре разработена рубрика, посветена на наука. Надявам се, че на тях, а и на всички, които биха искали да популяризират българската наука, нашата съвместна инициатива с форум наука, с писания Бега наука, с сайта наука.бг
за разпространяване на повече съдържание, конкретно за българската наука, ще бъде от полза. Сега давам думата на господин Петър Теодосиев, който управлява форум наука, списанието БГ наука, сайта наука.бг. Той има и конкретният повод, не е с общи изложения, да представи какво точно правят през буквално сега подготвеният нов декемврийски брой на списание Българска наука. Заповядайте, господин Теодосиев. Благодаря, благодаря за поканата и за възможността въобще да работим заедно и вярвам, че тази обща цел да се комуникира българската наука сред още по-голяма аудитория и най-вече българските медии, ще можем да помогнем да се ориентират и хората и медиите, като къде и как и кой прави добра наука в България. Това, което сега наистина днес се случва, е излезе поредният брой на българска наука, декемврийския брой. Цяла година реално ние подготвяхме всеки месец по няколко броя. Ние имаме редовния брой, който се казва българска наука, и специализирани броеве, които излизат. Те затова се казват специализирани, защото са на различни тематики. И ние за годината имаме интервюирани над 200, близо може би дори 250 учени, свързани изцяло с това да правят наука в България, и то на доста високо ниво, даже на доста високо световно ниво. В този брой, който сега ще може да се види от днес, сме посветили броя, както е нормално, декември. Има зимни статии, доста интересни, как леда пази голяма част от историята на Земята, защо елените и кои точно елени се свързват с декември и празниците през декември. И какво може да се наблюдава този месец с просто око и кои планети можем да видим в небето и как точно се случва това нещо. И разбира се, българската наука, сме с три интервюта на трима български учени. Те са хуманитаристи и преподаватели в университети в България. Единия е главен асистент Диана Варголомова, която направи доста интересен проект с нейни студенти да я преведат и издадат стихосбирка на Данте, която никога до сега не е била превеждана и дори не е присъствала въобще в българската литература или наука. И това, което те са направили, наистина е уникално. Дори Италианския културен център им помага за да издадат и книгата, и в статията се описва как точно са направили, какво са направили и защо това не е въобще лесна задача. Петър Воденичаров, който е от Югозападния университет Неофит Рилски, разказва за списанието, което той и екипа му правят, и защо това научно списание, занимаващо се с хуманитаристика, е едно от най-големите и индексирани научни списания от България за света. И разбира се, главен асистент Бойка Златева, която е от Центъра за върхови постижения наследство БГ, и как археометрията помага на археологията и за опазването на българското културно наследство. Има и много други още текстове. Най-добре просто да влезете и да видите самото списание. Наука.бг сайта, и това, което може да видите, не е само този брой, разбира се, а и броевете, които сме издали дори само този месец, са общо 3 за София Тех Парк, защото там наистина се прави наука и е интересно място. И разбира се, трети брой на поредицата за лицата на центровете, които ние промотираме, и броя е свързан с
медицина и биология, и мисля, че темата е доста актуална в момента и може да се видят едни от добрите специалисти в България как и какво правят точно. Чухме от господин Теодосиев имена на българи в областта на науката, за които нашите съграждани вероятно не знаят. Разчитаме на това партньорство, за да популяризираме такива имена, които често пъти се оказват по-полезно даже за българите да знаят техните имена, отколкото на добре познатите, например, политици. А БТА станахме партньори на научните награди Питагор, съвместно с Министерството на образованието и науката, и тогава представихме поредица от интервюта с учени в едни от най-големите световни научни институции и университети, имена на хора, които, за съжаление, почти никой в България не беше чувал. Имаме трайно партньорство с Българската академия на науките и публикуваме всяка седмица информация от институтите на академията. Имаме такива партньорства с едни от най-големите български университети, като се започне с най-стария и най-голям университет, Софийския университет Свети Климент Охридски, и се премине през университети като Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методи, Шуменския университет Константин Преславски, Варненските икономически университет и Военноморското училище Въпцаров, което е второто в света, втората в света морска академия. Според ранг листите в тази област имаме партньорство с Тракийският университет, най-старото висше аграрно заведение в България, Бургаския свободен университет, Благоевградският университет, подготвяме партньорство, Югозападният университет. Тоест, целта ни е в емисията на БТА ЛИК за знание и култура да използваме максимално информация от българските културни институти, а сега намираме в лицето на Наука.бг още един партньор, още един източник на такава информация, която свободно ще може да бъде ползвана от всички български медии. Иначе се разбираме съвсем практично. Всеки вторник, господин Теодосиев, до 17 часа, вие ще ни представяте информация, текст до 60 реда, придружен със снимка, по възможност с видео. Виждам, че вие правите и видео, така че няма това да ви затрудни. А пък логото на БТА ще присъства на всички ваши материали. Сега, формално, предстои да подпишем и този договор, който дава на БТА и правата да разпространява вашата информация. Сега снимка за спомен. Правим мизансцена.